Xbox скрип, и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте. Сигурно ме позната от някъде. Няма как да не ме позната от някъде. Ако не сте гледали клиповете ми, да, точно така, съм Верно 961. И днес откривам моят собствен отбор, геймплей отбор, който се казва Machine TV. Това е отбор за машини, някой тук що нещо ми задържа в скайпа, не знам за какво става въпрос даже. Machine TV, и това ще бъде новият отбор, който аз ще участвам. Аз го създадах, за да мога да дам по-голям шанс на, така да кажем, моите геймплей таланти, защото... Охо, защото ми звънат по вратата. Уамага, няма значение. Нека продължим по темата. И темата беше... Кова беше шибаната? А, да, моят отбор. Омага, перч, как си? Добре, нека бъда сериозен сега. Това е геймплей отбор, който ще събирам някои хора, които нямат толкова много гледания, като например Bay Creatures, както беше. Трябваше да имаш доста гледания, за да влезеш. Та тук ще събирам малко по... неопитни геймплеери, но също, които имат все пак рейтинг, имат някакъв нали, опит и някакви такива неща. Пак някой ми въобще, какво става с този скайп, някой се ми задържа, удържа, въобще за какво става, просто никой не знае. Ама, това не е никакво значение, това е отбора ми, който иска да се присъедини в този отбор, да, 9 лева админ съм в Map Test DDC. Който иска да се присъедини в отбора, нека ми пише лично съобщение на профила Venom961. И също така в този отбор ще има още други хора, които вероятно ще видите в описанието на тима, кои ще са. Но да ви кажа, че наистина съм подбрал качествени геймплеери, не съм подбрал някакви педрашета. Какви го сигура. Та... О, тия се читат тук. Та подбрал съм, и аз мога се читам. Подбрал съм всеки пичове. Надявам се... Охо, надявам се да не ми гръмне колата. Надявам се да им спечеля доверието, те спечелят моето доверие и така нататък. Сега за тия, които се чуват за какво напуснах Бейкри, защото не ме кефи просто. Няма какво да пра. Няма какво да пра. И така. Не е нужда да дам повече информация. Може би някои хора от Бейкри ще могат да сетат за какво става просто, но нека речем, че просто ми е писнал. Тук някой си духа микрофона, бе. Какъв си ти, бе? Ииии, да ви се не ви го изродите. Идва тук някакъв в скайп, задържа ми, отглушава ми, къв е то, още не го знам, за първ път го чувам. И нека сега продължим по тема. Его е, пак продължим, ма какъв си ти, е? И... Его е. И... Отбор ни ще бъде много готин, ще се забавляваме. А, престани, е! Ааа, какъв е то, жалкар? Някакъв жалък е то. Сигурно някой от Сливен, предполагам, не знам. Просто някакво предположение. И това беше всичко от мен. Надявам се, че гледахте клипа. Ако искате да кандидатствате, просто пишете и татък. И то педераст просто не знам какъв е, но... И така. Да, това е всичко. Надявам се да ви харесва отбора. Ще се развиеме за ново време. Все пак, нали, аз вода отбора. И така, това е. Чао.